Бързо ли върви опашката? Има ли проблеми? Бързо, нормално. Има организация. А вие защо решихте последния ден на годината? Защото ми е свободен ден. Ами опашката върви нормално, колици са в повече и така, всеки си минава, няма напрежение, всичко е нормално, хората са доволни. Вие колко време чакахте? Ами аз лично чаках около 3 часа. Ако можем да минем днеска последния ден, ще е добре. А защо решихте последния ден на годината? Ами защото сега имаме време. През другото време ни сме заети и няма как да дойдем. И според мен нормално. Според мен нормално. Максимум 2 часа минаваш. Не е проблем. Има ли напрежение, изнервени? Не. Няма. Всичко е нормално. Цяла Пловдивска област е тук. Трябва да има поне още един кат. Защо решихте в последния ден на годината да регистрирате вашия автомобил? Той по друго... През другото време нямаме време за това. Не, никакви проблеми. България се оправя вече.